So richtig schlecht, ja. So, meine Damen und Herren. Der Referee gibt noch seine letzte Instruktion. Führung angesetzt im Schwergewicht. Ringfrei zur ersten Runde. Venture. Противника се страхува вече. Почва да получава първите много здрави удари. Да. О, това беше много кратко, много. За да. Много кратко. Пене! Yes! Да, не. Още. Ечори го. Хало. Пене, браво! Просто не знам, защо беше необходим. Той театър с 4-6 рунда. Всичко се свършва още в първи рунд. Ето, виждаме. Пенчо в най-добрата си форма. Той не е ракета, той е просто като сателит. До там е после. Да. Пене. Ударите са тежки, но това е Пенчо. Противника се страхува. Виждаме го. И в хубава дистанция. Това е трудно да тези 170 кг да ги дигнеш. Замисля се да стане или да не стане. Да. Това беше, просто беше това. Това беше. Това беше Френсо, да, ето ги. Да. Тук. Всички, у вас си в залата, това е Пенчо.